Никога не си бил създаден да бъдеш само едно нещо. Докато другите имаха един талант, една мечта, една ясна посока, твоят ум прескачаше. От идеи към емоции, от творчество към дълбоки мисли за живота. И постоянно чуваше: фокусирай се и избери едно. Спри да се разпиляваш. И започна да вярваш. Може би проблемът е в мен, но ами ако не си разсеян, ами ако си създаден за нещо по-голямо. Първо, усещането, че не се вписваш. Училището награждава специалиста, обществото уважава етикета. Лекар, инженер, адвокат, дизайнер. Една роля, един път, права линия. Но твоят ум не е права линия. Той е мрежа. Любопитството те дърпа навсякъде. Не се отказваш, защото си мързелив. Продължаваш, защото мозъкът ти търси връзки. По-голямата картина. Смисъла зад нещата. Но никой не ти го обясни така. И порасна с мисълта: непостоянен съм. Нямам дисциплина. Не мога да довършвам. Това убеждение остана. Второ, промяната вече започна. Светът се променя. Тихо. Бъдещето не принадлежи само на хората, които знаят едно нещо перфектно. То принадлежи на тези, които свързват различни светове. Технологии плюс психология, изкуство плюс бизнес, стратегия плюс разказване на истории, логика плюс емоция. Това е новият тип личност. Не една силна способност, не две, а няколко, които се пресичат и подсилват. Ти виждаш модели, връзки, скрити зависимости, там където другите виждат само отделни точки. 3. Това, което наричаха проблем, е твоето предимство. Отекчаваш се бързо, защото мозъкът ти иска развитие. Сменяш интересите си, защото учиш бързо. Мислиш дълбоко, защото виждаш пластове. Тази прекалена енергия, това е обхват. Тази нестабилност, това е адаптивност. Докато другите вървят по един път, ти можеш да създаваш нови. Може би не си изгубен, не си изостанал, не си счупен. Просто си малко по-рано. Създаден за свят, който още не е напълно тук. И един ден, точно това, което наричаха твоят слабост, ще бъде причината да се открояваш. Ако имаш чувството, че някой най-накрая изказа мислите ти на глас, ти не си сам. Абонирай се, ако мислиш различно. Този канал е за умове, които не се побират в една рамка.